Ковалица, а? Дерево там. Добро дошло, собрати, къде? Та е, там! Това е главният судия, чакам. Бранко! Идам! Айде! Водачи на екипи, може да натренаруваш от... Джале, Ваня, ваа прачка. Айде! Мариан Ристич! Мардар! Ке си донесов? Дай малко пенкало да ке ти го врат. Ке си донесов? Има хилета. Немаме ни нещо отгоре да взем. Не така, не. Колека. 200 хилен. Не 200 хилен, легенче само да се вземе. Не има цели ова, нема легенче. Имаме за Иванцива. За да сборам, не може да печат и у него. Ето два. Ето тако легенче, трябва ни на три чова. О, веса с тебе ти треба се. Нека, Джале, рано ти уште бенеш. Не, ама. Нека. Има уште. Не, вади за да не сведеш. Проверим реза. Имаш и жедна. Ей, ама да ми избега, тава ми е... Све... Девесто девенесе! Вред. Дай у кесе. Кесе ги не донесал ли? Има. Да. Дим се, Майковски. Да, направи. Пети, пети. Апостоловски. Кой е? Та рибата, няма друга риба. Коя риба? Айде ка дюрул тия чими за вая. А, викаме си. Няма риба. Кой е дечко? Дечки? Може. И... Сел кромаше. 225! Ето белвица има унатре, белвица! Провери? Не, гамбургия. Не ли беше бил? Не, не, не. Да, провери. А, да, извини. Време? Извини. Ева, ба. Не шокирай, че. Добре, да ти е рима, не шокирай. Белвица да се внимава. Има водач, нека реагира. Не реагира. Поле, поле. И дечките юдови ще редиме? Бекир жута. Ама и коки имаш. Да. Деки ржуха. 200 грама ти ти отравна. Равно 700! 700! Хайде. Испана е. Да се кажи, кой се мери? Миланчо Миров, Бабуна, стартен брой А4. Паванка. Нема бе, само еден вестник. Пишу е. Не бе, не бе. Не бе, вред бе, миче бе. Държи да не изпаде бе, байниче. Павят, какво бе? Айде гледайте, добро де? Поклопи, поклопи. Без вика. Тишина. Не се секира, слава бе. Еме, я ги знам. Че, шо се ема? Че, ебе, брат. Еме, кой ти бе? Колеб. Еми, че провери бе, па ти провери бе друга. Майде бе. Ебе, тука си ти гледа. Това да едно. Тържи раците до сгора. Раците до сгора. Може! Ставай. Притис лъзене, притис ли долу? Нула. Нула, добро. Може, кога викам. Стай го, легачето. Имаш липче. 675! Да. За 20 грама. Горан Стойковски. Врена, крива паланка. Горан, чекай. Ако не бързаме, не бързаме. Горан, спушти ти доле. Проверите, доека не проверите. Чекай, може? Може. Айде. Нула е. Песто 30! Става истори, истори от целалката готова. Айде. Не, шо е тоа? Каменя падя. Сети извадим. Сети извадим. Сети извадим. Ке маме? Може! 355! Лелее,
190, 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